Една от любимите закуски вкъщи са палачинките. Приготвям ги почти всяка седмица, а днес ще ви покажем как приготвяме тиквени палачинки. Приготвят се много лесно, бързо и са пълноценна и балансирана закуска за цялото семейство. А тайната съставка към тях са шоколадовите перлички на Bactology. Това не е просто пробиотик, това е лиофилизирано българско кисело мляко, което съдържа най-ценния за българите Lactobacillus bulgaricus. Този пробиотик е представен за децата по най-възможно вкусния начин с тънък слой обвивка от шоколад. Никола просто ги обожава и ги похапва с лъжичка или пък ги добавяме към сутрешната закуска. Засилват общо имунитета, осигуряват защита срещу остри вируси и инфекции, най-вече чревните, и съдържат цели 50 милиарда бактерии. Ако вашите деца обичат да похапват сладичко, това е чудесна алтернатива, с която ще заситите апетита за сладко. А за мама има вариант с диетичните пробиотични перлички, без захар и с натурален шоколад. А сега може да се възползвате от намаленията на черния петък в сайта на Bulgar Biotic.